Здравейте, аз съм Марто Тонев, Стренджера, и днес след дълго чакане най-накрая ще разопаковам един продукт, който очевидно чакам от доста дълго време. Става въпрос за митичния и мистичен Razer Kraken. Мако не бутай крака. Митичния и мистичен Razer Kraken Pro. Това са едни гейминг ентертеймент слушалки на Razer, които са така, поне на пръв поглед, един хибрид между Razer Orca и Razer Electra, и се получило едно чудовище наречено Kraken. Така виждате кутийката, описание, кое какво е, защо, как, колко и така нататък. И минаваме към съдържанието на кутията. Не малко, това е нож, ти не искаш да си играеш с него. И после ще погледнем, там ако помагай. После ще ви покажа Razer Electra и Razer Orca и въобще как, колко различни са слушалките, какви са разликите, какви са приликите и разни други такива неща. И тук се справи толкова чудесно с отварянето на тази лепенка, че нямам тук бруталното железо. Да, малко благодаря ти за помощта. Дръж. Както и да е. Продължаваме нататък. Какво става тук? Паника. Лепили, не налепили се, братче. Какво става? Така, изгорихме котката, което не знам дали е плюс или минус, и продължаваме да се бобим с лепенки и лепенчици. Доста са ги улепили тия слушалки. Това е нови висини на лепенето, други за Razer. Направо е страшно, както може да видите. Добре, мисля, че това беше един от най-сложните и впечатляващи анбоксинги на слушалки, които съм правил в ръка си. Това няма страшно макро, всичко е под контрол. Така. Тук обаче има кабеляк от луната. Успях, всичко е наред. Малко стои да нещо така било. Така, това са слушалките, надявам се, че се вижда добре. Отгоре виждаме текстилно покритие, мязащо на това на Razer Electra. Но е доста меко и отвътре пластмасата или там, което има отвътре, е доста тънко, между другото. И освен това, отново подобно на Razer Electra, слушалките могат да се сгъват по този начин за по-лесно пренасене.
Out of the box важното нещо е, че наушниците са кожени, за разлика от стандартните наушници, които бяха в орката, които бяха някакви велурени. Иначе като размер, мисля, че са идентични с Razer орка. Ето виждате, това е орката, доста си приличат, поне като форма на слушалките. А дали размер е еднакъв, сега ще ви кажа. Малко по-малки са, като чили, малко. Остави кабела, защото малко по-малки са. Сега ще се сложа на главата и ще ви кажа. Да, малко по-малки са, но седят доста плътно. Иначе форма... Не кабелче. Иначе като форма седят горе-долу по същия начин като орката. Разгъват се, самите слушалки се движат в полостта си, тук в това нещо. Виждате, мърдат наляво, надясно, наляво, надясно, така че като си ги сложите на главата, да си максимално комфортни. И екстрата при Pro версията, в обикновената ги нямате, че ето тук, съвсем дискретно, имате скрито микрофонче, нали, дори да си ги носите по улицата, няма да изглеждате твърде weird, докато не извадите микрофончето. Ето го как изглежда. Не Pro версията няма микрофонче, а самия микрофон е на някакво гумено кабелче. Виждате, може да се кригиви на различни посоки. И после щрак се набутва обратно в слушалките и все едно нищо. Или поне почти. Тъй като слушалките имат микрофон, с комбиниран жак. Т.е. ако си ги пуснете на iPhone-а или там устройството, което има комбиниран жак, може да ги ползвате като hands-free с микрофончето. Ако ги включите директно в компютъра, те ще си свирят. А ако искате да ги ползвате на лаптоп, имате нужда от такова нещо, което за щастие е включено в комплекта. Това го включвате в слушалките. Също, ако искате да ги ползвате на лаптоп или компютър и да ползвате и микрофона, и получавате два жака. Единият за звука, другия за микрофончето, и така може да си ги включите в компютър или в лаптопчето и да си ги ползвате за цъкане. И готиното е, че кабелът е достатъчно дълъг, така че това си го включвате в компютъра, си го загазвате. Носите си слушалките, прибирате се вкъщи, штракате ги на това и може да се цъкате. Кабела, разочароващо, е гумен, не е с някаква оплетка, изглежда доста гъвкав. Надявам се да издържи, да изкара така лично дълго време. Споменах Razer Electro по-рано. Ето Razer Electro, за който не я е виждал. В общи линии тя има много по-близък дизайн. Разликата е в, нали, отгоре виждате идентично това нещо. Много по-близък цвят, но за разлика от електрата, Кракена има кръгли говорители и електрата нямаха вграден в тях микрофон, но имат още един кабел, който е същия като този, но тук има пластмасов микрофонче, така че също могат да се ползват като кенцари, но специално на мен тази форма не ми е толкова удобна, колкото кръглата. Опита ви показах, там готиното е, че така се коригира височината на слушалките, иначе продължават да изглежда доста яко дизайн. А пък при Кракена ето така, штрак, точно като при електрата. Слушалките стават по-големи или по-малки. И горе-долу това е. Говорителите са сравнително обемни, изглеждат, но цяло е запазена зелената и скандална стилистика на Razer. Освен на зеления модел, скоро очакваме на пазара да се появят и черни, точно както на Razer Electra има черна версия.
Те и тези трябва да получат черна версия и също така трябва да се появи и обикновената версия на пазара, която е идентична, но няма микрофонче. Хубаво е, както казах и по-рано, че този комбиниран кабел е част от комплекта, така че няма нужда да си търсите такова кабелче, ако искате да си ползвате слушалките на компютър. И не малко. Знам, че ти много ще харесаш този кабел, но по-добре не. Та така, това е Razer Kraken Pro. Сега остава да започна ръцете ми с тях известно време, да ги носи навън, за да мога да споделя по-сериозни впечатления. Но в общи линии това е. Аз съм Антон Стоян Стренджера и ви благодаря, че гледате. Ало. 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 Ало.